Когато задавам въпроса на родителите, спи ли детето ви с отворена уста, обикновено отговор е откъде да знам, то спи в една отделна стая. Много ви моля, родители, обърнете внимание и то рано сутрин, когато сте заедно с детето си, дали то спи спокойно, дали се върти, дали сумти, дали приказва нощем. Смущението на съня говори за неправилна аерация на мозъка и това най-често се получава в най-ранните часове на сутринта. Аз съм ортодонт от повече от 30 години. Казвам се Лаура Андреева, професор по ортодонтия и се занимавам с промените, растежа и развитието на зъбните дъги през цялата си кариера. Много от родителите не свързват това, че промяна в начина на дишане води до промяна в съотношенията на челюстите. Когато устата е отворена, плюс всички вредности, които има от незатопления въздух, води до едно увеличаване на тонуса на мускулите на бузите и те като менгиемета започват да стесняват горната челюст, в резултат на което горните зъби преминават много напред, долната челюст остава назад, езика остава в долната челюст и се получава един характерен фациес, познат в медицината като аденоиден фациес. Причините за развитието на зъбно-челюстните деформации има два фактора. Единият е вътрешен, това е генетиката, на която ние сами по себе си в момента не можем да повлияеме, но знаейки какви деформации имат родителите, можем да следим даденото дете, за да можем да се намесим в подходящото време и да започнем лечение на тази деформация. Другите фактори са външни фактори. Това са вредните навици, които създават проблеми. Те могат да бъдат много безобидни, като например да си смуче ушенцето на мишленцето или одялцето, или да си слага под бузичката ръчичката и така нататък. Нещо, което дори в детска възраст се счита за много сладко. Истината обаче е, че повторяемостта на тия вредни навици, която често пъти остава, създава проблем. Съвсем случайно при мене преди, може би, година дойде един пациент, който показа едни лепенки. Ето пакета на лепенките, които аз видях при моя пациент, които се залепят на една подсушена кожа. Така че ги препоръчвам на всички, които имат неправилно дишане поради вредния навик стоене и спане с отворена уста. А ето лепенките, които се слагат на носа, за да отварят ноздрите, за тези наши пациенти, които не могат да понесат тези лепенки. Пакетчето е от 30 лепенки, което е за един месец. За един месец вреден навик не се отстранява. Той трябва да се отстрани минимум за 6 до 1 година. При някои хора и по-трудно става, защото навика е втора природа. Препоръчвам ги горещо, защото фирмата, която ги предоставя, са изключително коректни партньори.